Здравейте, аз съм Беги, се възпитки, при днес ще, ще спасим жената на 28 години от Мистер Мит. Да, Мистер Мит 2 ще играем друг път на екстремна трудност. Е, поне ще се пробваме, да не че може да успеем, не е гарантирано, но... 3, 2, 1... Така, нищо не сте видели. Нищо не е ставало, нито съм убивал някой, нито нищо. Не, никой не ме е убил, нали? Това не е... не е нещо... I've heard a noise around here. Какво игра в момента? Някой да ми обясни какво игра в момента. Или по-точно за какво се мъча да игра на екстрим, човек? Да знам, че няма мога. Пич, аз се отказвам, нали знаеш това? Аз не моя ми на врат. Това е мега хард, бе, човек. Little mouse.
Они издавали шум. Така, извинявам се, че не говоря. Извинявайте, че не говоря много, ама да. Разбирате ми, че не говоря много. Мисля, че разбираем.
се е събудил. Майка ти прасишка да умре. Сега нямам представа, какво правим за другите. Брат, не си бързи. От тая маняк. Това е за да преспя прасето. Благодаря ти, прашко. Няма да избързвам да го казвам. Но мисля, че минахме играта на екстремна... на екстремна трудност. Yes! Спасихме жената на екстремна трудност. Yes! Все остат другите два ендинга. Да се опитаме и все някога ги минем. Значи за полицията трябва да пробваме първо на трудно и след това на екстрима за Ревека му е да се пробваме, защото съм минал на трудно. Успяхме да минем на екстрим по най-лесния начин. Той не беше много лесен, ама... Да. Минахме го на екстремно и спасихме Емелия Кларк.